Втората част на приказката за безсмъртният принц беше драматична, но ето, че е време заедно с вас да стигнем и до финала на тази приказна история. Така че слушайте. Принцът падна на колене, а пред очите му притъмня, но преди да изгуби съзнание, видя как момичето хваща дръжката на меча, който го беше пронизал. Около него се завъртя кърваво червена мъгла. Болката не приличаше на нищо, което бе изпитвал досега. Тя не беше просто физическо усещане, бе като огнена ръка, която бъркаше в самата му душа, изтръгвайки магическата броня, изградена преди векове. Принцът се срина в кълта, подпирайки се на треперещите си ръце. Гледаше как собствената му кръв попива в черната пръст на гората. Тя вече не пулсираше с неестествена светлина. Беше гъста, тъмна и гореща, а гласът му беше хриплив и слаб. Над него стоеше момичето, но лицето й вече не беше мило. Тя държеше меча, стария ръждясъл меч, който бе намерила в руините. Зад нея призрачният дим на старата вещица се виеше, като гладен хищник, готов да погълне и двамата. Ти мислиш, че аз те пронизах? Гласът на девойката прозвуча едновременно отблизо и от много далече. Не, принце, твоето собствено минало те настигна. Този меч принадлежеше на първия крал, когото ти погуби. Той бе забит в тези руини векове наред, чакайки сърцето ти да стане достатъчно меко, за да може стоманата да влезе в него. Тя пусна меча и той падна с тежък звън върху камъните. В този миг от гората излязоха сенки. Това не бяха нейните приятели, нито неговите войници. Бяха фигури, сиви дрипи, призраците на онези, които безсмъртният принц бе убил по пътя към завоеванията си. Всички обкръжиха поляната, притискайки го към останките от колибата. Те искат своята част от вечността, прошепна момичето, клякайки до него. Тя постави ръка върху челото му, което вече гореше от болка. Магията те напуска, защото вече чувстваш. Без магията ти си просто старец с твърде много грехове. Принцът усети как силата, която го бе правила непобедим досега, изтича от раната му. Ръцете му изтръпваха, зрението му се замъгляваше. Той погледна към нея и за първи път видя сълзи в очите й. Защо плачеш за мен? Попита я, борейки се за всяка глътка въздух. Аз съм чудовището от легендите. Защото, отвърна тя, докато сенките се приближаваха на крачка от тях, ти си единственото чудовище, което намери смелост да се върне там, където всичко започна. Изведнъж един от призраците посегна към него. Безсмъртният принц се опита да вдигне юмрук, но тялото му отказа да го послуша. Той беше уязвим, той беше смъртен и на път да бъде разкъсан от собственото си минало. В последния момент, преди докосването на мъртвеца да го вледени завинаги, девойката извади амулета с кокошия крак и го вдигна високо. Светлината, по-ярка от слънцето, избухна от дървото, разцепвайки мрака. Има само един начин да спреш това, извика тя през бурята от магия. Трябва да избереш щастливия кратък живот или вечното страдание на безсмъртието. Но не можеш да имаш и двете. Светлината от амулета угасна толкова внезапно, колкото и се бе появила.
Около него настъпи ледена, неестествена тишина. Призраците бяха изчезнали, прокудени от силата на древната магия, но цената вече се виждаше върху лицето му. Бръчки прорязваха челото му, косата му побеля като сняг, а тялото му се сви под тежестта на вековете, които досега бе носил без усилие. Той лежеше в пепелта и едвам дишаше. Момичето се наведе над него, държейки главата му. "Избра ли?" прошепна тя, а в очите й се четеше безкрайна тъга. "Избра ли да бъдеш човек, макар и само за миг?" Принцът се усмихна болезнено. Кръвта по устните му вече не беше черна магия, а топла човешка слабост. "Избрах", изтена той, "но не живота. Избрах истината." Той протегна трепереща ръка и докосна лицето й. Пръстите му преминаха по кожата, която той усети като утринна роса. В този момент светът около него започна да се разпада. Дворецът в далечината, царството му, планините, всичко започна да се превръща в прах и дим. "Ти не си истинска, нали?" попита той, докато зрението му изчезваше. Девойката се усмихна и образът й започна да се променя. Тя вече не беше просто момиче от гората. Тя започна да се смалява, да се прегърбва, докато пред него не застана същата онази стара вещица с дългата бяла коса и кокошите крака вързани за дърветата. Но тя не се кикотеше, тя плачеше. "Аз бях твоята любов, принце, онази, която ти забрави в деня, в който поиска власт и безсмъртие. Аз бях частта от душата ти, която ти изтръгна и изхвърли в тази гора, за да не те боли, докато убиваш." Безсмъртният принц затвори очи. Тези думи го пронизаха по-силно от всеки меч. Той не се беше влюбил в непозната. Той се беше влюбил обратно в собствената си човечност, в собствената си способност да чувства, която бе приела облика на това момиче, за да го примами към неговия край. "Знам, че не си ми враг", промълви той, докато тялото му започна да се разтваря във въздуха. "Беше мое огледало." "Ти плати цената", прошепна тя, целувайки го по челото. "Вечността свърши." В този последен миг, вместо тъмнина, безсмъртният принц усети как го обгръща топлина. Той не умря в калта. Той просто престана да бъде легенда и се превърна в спомен. Когато слънцето изгря над гората, на следващата сутрин, руините на колибата бяха изчезнали. На тяхно място нямаше нито гроб, нито паметник. Имаше само едно малко обикновено цвете, което цъфтеше в средата на поляната. Вятърът разнесе листенцата му над земите, които някога бяха царство, а сега бяха просто свободна земя, където хората живееха, обичаха и най-важното – умираха, когато им дойде времето. Името на принца така и не бе узнато, но историята му остана да витае в шума на листата. За човека, който трябваше да живее вечно, за да разбере, че само един миг истинска любов струва повече от 1000 години на трона. Това беше историята за безсмъртният принц. Ако сте се потопили в нейния свят,
Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала ни.